Ливърпул. Ето го Козмин Моти. Героят от матча с Дяла. Сега идва време отново да замълчим. Това е хореографията на феновете на Ливърпул. 5-те европейски купи. Ще чуем и още един велик химн. Но да пожелаем успех на Лудогорец. Дано шампиона на България започне по възможно най-добрия начин в груповата фаза на най-престижния европейски клубен турнир и така начало на двубоя. Джерард се забави за секунда, но достатъчно опит притежава капитана да Ливърпул, за да знае как да се измъква от такива ситуации. Сега ще има нарушение, което вероятно ще доведе и жълт картон. Точно така. Кайсара. Ишо Александров. Прекрасно подаване. Сега топка за Безек в наказателното поле. Пепе отново Мисиджан воде. Удар на Върджил Мисиджан. Имаше футболист на Ливърпул, който игра последен с топката и Ъгов. Отново той за Балотели. Освободи се Балотели. Възможност. Удар на Балотели. Браво! Браво! Сега Лалана. Спасяване на Борян! Борян! Браво за Сара! За Сара! Милан Борян се справи! Особено напрегнат Александров е това. Засилва се. Ето го неговото центриране. Възможно за Моци! Топката минава покрай вратата на Миньоле. Това вече ще... Сега шутира. Не би трябвало да има проблеми за Борян. Да, точно така. Балотели. В ляво за Морено. Има пространство пред Анисе. Удар. Ето преминава в страни от целта, но ето че това ще на Дерменджиев в дефензивен план. Сега ново изпитание. Центриране. Удар с глава. Късмет. Късмет за Лудогорец. Последния съдийски сигнал за първата част. Страхотни 45 минути за Лудогорец на Анфилд. Вердер успяха да отбележат едва. Следното нещо, което гласия стадион е български хим. Удар към вратаря. Борян, той бе на Каутиньо, успя Каутиньо. Едно докосване и удар. Хендерсон, който е твърде славичък. Могат да са от решаващо значение. Стърлинг към Хендерсон. Топка за Манкио. Възможност за Манкио. Минах за Марселиньо. Технично действа Марселиньо и сега Мисиджан. Хубав удар на Мисиджан. Завъртя топката, но недостатъчно. За Балотели, който успява да стреля, но вдигна високо кръка си. Малко късано идва това. Се чуят какво да правят играчите на Ливърпул. Играят така, сякаш са събрани за първи път. Безек сега. Удар на Безяк! Топката профучава над гредата. Кайсар игра с топката. Подаване за Александров. Виждате, че не се колебаят да стрелят по никакъв начин играчите на Дерменджиев. Явно такива си оказат. Там, където бе Кутиньо в доста голяма част от мача. До тук центриране, възможно за Борини. Какво спасяване на Милан Борян! Има ли Лудогорец своя нов герой? Марселиньо. Възможно за града! О, не! Нов шанс сега мине! Уникален пропуск на Безяк. Никакъв късмет за нападател. Центриране в наказателното поле. Късмет. Добре, не успя да намери топката по най-добрия начин. Ето го повторението. Бе оставен сам тук. Хендерсон трябва да каже. Кайсара. Възможно за Лудогорец. Прекрасно подаване на Кайсара към Минев. Той спира топката и шутира. Балотели, удар на Балотели. Лудогорец не заслужаваше това. Жалкия, бих казал до този момент, Марио Балотели успява да открие резултат. И то само секунди след изключителна атака на Лудогорец, която със сигурност можеше да завърши и с попадение. Мал шанс. Мал шанс пред Марселиньо. И ето, че Балотели бележи
Своя първи гол за Ливърпул в Шампионската лига. В футбола често И Лудогорец. Засилва се Марселиньо, разочароващо. Удар на Балтели, спасява Борян. Всичките изисквания на Кейсара и възможност за Хамза. Подаване в предни позиции. Ще видим ли гол? Удар към вратата. Да! Лудогорец изравнява резултата на Анфилд в 90-та минута. Това е щастливата минута на Лудогорец. Така както срещу Стяла, така и на Анфилд. Лудогорец бележи гол в първия си мач в Шампионската лига. Зелените вкарват и то на митичния Анфилд. Ето, че справедливостта възтържествува. Прекрасно подаване. Равен с равен срещу Борян. Трябва да действа внимателно там. Борян, грешка на вратаря. Първа негова. Това не е истина. Вършек на този двубой. Джерард срещу Борян. Засилва се капитана на Ливърпул. 2-1 за мърсисайдци. Секунди продължи радостта на Лудогорец. Много малко стане. Отбора на Дерменджиев, центриране там Милеови. Представане на отбора тук на Анфилд, независимо от моментната форма на Ливърпул. На Анфилд да се представиш по такъв начин, за дебютант в Шампионската лига заслужаваш повече от респект и уважение. Лудогорец направи всичко по силите си. Не достигна късмет и малко повече